Start recording. Opa. Здравейте, маняч, че днес ще гледаме ивента на сезон 8 ли беше? Чаптър 2, края. Чаптър 2, края. Уш. Тук сме с синия Кевин. Гърмим жълтия Кевин. Ти тук ти затана при мен, човек, не мога ти да вижи баш, ами да купля. Брат, аз не виждам зомбите. Оп, долу има турет, отивам при него. Тук не отиде. Опа, ето го е, е виждам ги виж. Ама в дясно не виждаш? Аз кога не виждам, всякъде. Аз ще подървете, човек. Я се съпитам, ман стара. Аз не мога да маркам. Мога да маркам. Ама той турта има мирник ли? Да. Бъде от колко време играя тая игра. А, дядя ще чупай дървото и пак се възстанови. А, ето ги! Вай, вай, брати бе! Да, виждам ги. Ти май само от ляво са спам, от дясно съм и дядя. Иване, лапно горе, че сега се си пет, сигурно. Заехаме един от това. Ето ги. Гледай, ние нямам много материала. Колко материала имаме? 100. Дърво. И той не се връща, брат. Почнаха. Майка му е. Айде, почна да премига. Минута е 30. Къде си още? А, са. А, чакай. Е, ти бак там няма виждаш. Кое да виждам? Аз за втората не мога да ви силя от. А, в това. Ти имаш някакъв кил, бе, защото аз нямам. Не. Виж като ти си едно горе. Една минута. О, дясно, това си дясно. Колко материала имаме? 100 е, ама не знам дали можеш. Три секунди. А, братя, не битвайте пред мене, че... Нормален, ще аз съм... Братя, не битвайте... Охо, то ми излези! Кръвта ми излези, щита ми излези! Давай, всичко е, всичко е. Смятай. Ще има голямо нападение, което... О, играта ми заби даже. Ко? Играта даже за секунда ми заби. Нищо не може да разбра. Играта ми заби за секунда, какво не можеш да разбереш? Не, не, не. Айде, почна! О, кума ща нещо, кума ща нещо. Падат някакви звезди. Буква е. Чай се слива божди.
Так, отвори. Между галактических кратеров. Стреляй. Ой. А ты меня, чувак? А, ты нормальный, Айре, мамка му чили. Айре, купи, що вече на паза. Да. Оооо. Ела до Кевин, ела до Кевин. Бахва. Та, стреляй. Ой, майку у вас убил. Не мог тебя за гигант. Так, не, али хедшота, брат. О, о, убил го. Мене мам, дека! Давай, давай, мене. Ти си чекай. Дека ме оръжета, бягай. Убей ги, брат. Последната ми надежда за мина. Сега приказвай, маняк. Емо, мютни са. Ка? Мютни са! Да съм мютна? Ка? I got over it. You! You came back for me. You promised me, Geno. Well, love you too, buddy. Okay, so what's the plan? Great plan. Tries to stop me. Tries to stop you from what? Taking us to the other side. What? Oh, I am deep in this. Yeah, not gonna happen. Could you maybe speed it up? You want faster? Come. How is this not helping? Main console, gyro system, disable it. On it! How do I do that?
center of the island, you guys. We're safe here. That's the last one! We did it! Where's my gun? Okay, I may have dropped it in the zero point. Why does she make me keep saving you? Good, you made it. And you brought the loopers. The surface is lost, but we should be safe here. You called this safe? It'll hold. It's rated for 1,000 times atmospheric pressure. Well, what about that? Get ready to swim. Титаник? Целится? Така фляво има нещо. Ага. Поне е красиво, е. Стария мап ли, бе, газе? Бе... Не. Ебаеш са, брат. Рън. Пак ли е? Стига е! Оп. Летни са, бе! Ей, Мегзита, радвам се, че бяхте с нас за клипа, явно ще разберем утре какво ще са. Вента беше добре, явно върнаха стария мап. Да. Ти не е стария мап. Той е стария мап, брат. Ти, че видя място, където пръча на парата е спаун, не означава, че стария мап. Стария мап ще. Благодаря ви, че гледахте клипа, ще се видим утре.